Проектът за цялостен ремонт и преоборудване на планетариума е последният в инвестиционната програма на община Смолян, финансиран по оперативна програма Региони в растеж. Реално строителните дейности по сградата стартираха през есента на миналата година. От тогава обаче сме свидетели на растяща инфлация и драстично поскъпване на строителните материали. Слава Богу, че се извършиха работите почти всички в периода, в който не беше чак такава сериозна инфлацията през есента и зимата, и там нямаме застрашаване на средствата за строителството. Сградата вече е с подменен покрив и дограма. Строителните дейности продължават, а крайният срок за изпълнението им е 30 юни до година. Междувременно трябва да се поръча ново оборудване за звездната зала. Финално задание имаме с доста промени, доста динамично беше целият процес по уточняване на технически спецификации за това оборудване, защото е много специфично. Вие знаете, че в света, дето се казва, няколко фирми се занимават с проектиране, с оборудване, с спектакли. Предстои обявяването на процедура, а в общината се надяват съвсем скоро да има избран изпълнител. Ако всичко е наред с доставките, разбира се, защото това е пък друг проблем, който ни обърнахме, че някъде ако сме разчитали на доставки от порядъка на 15 дни на един месец, сега дори за един лаптоп, дето се казва, или за 5 лаптопа по проекта, които имаме, се оказва, че месеци се чака. Ако няма проблем с доставките, проектът може да приключи и по-рано от крайния срок. А надеждите на всички любители на звездите са това наистина да се случи и планетариумът най-после да заработи.